Всеки понеделник, сряда и петък в студиото ни гостуват по един от кандидатите за президент. Знаете, ще имаме възможност да чуем позициите и приоритетите им в еднакъв регламент за всички. Днес наш гост е Лозан Панов, издигнат за президент от Инициативен комитет и подкрепен от Демократична България. Добре дошли при нас. Здравейте. Какво виждате в решението на Конституционния съд, че президентския указ за назначаването на Кирил Петков като служебен министър на икономиката е противоконституционен? Ще отговоря на този въпрос, разбира се, но пред това искам да поздравя всички с денят на народните будители, включително и вас, защото вие сте също част от тези будители, от събуждането на обществото. Позволете да ги поздравя с думите, перефразирам думите на Вера Мотовчиева. Тя казва така: битието предлага немалко блага, безплатно или поне на ниска цена, като за средния гражданин. Най-големият грях е лакомията. Казвам го... Това коментар към моя въпрос? Политиците. Не. Говоря за политиците. А сега на вашият въпрос. Ще започна от там, че на този етап трудно може да преценим дали министърът на икономиката, бившият министър на икономиката, е действал поради заблуда, неглижиране на закона или пък има лоши съветници. Въпросът е дали тези правни последици от обявяването за противоконституционен указ за назначаването му, биха могли да бъдат предотвратени. Не мисля, че е формален актът на президента, с който той назначава министрите в служебния кабинет. И не мисля, че той не е длъжен да направи проверка на фактите и обстоятелството, значение за това назначение. Казвам го, защото президентът не е юрист. Като човек, който не е юрист, той очевидно няма поглед върху тези правни последици и дали тези правни последици могат да доведат до неглижиране на правото, респективно до това, до какво ще доведе, до какъв правен хаос може да доведе това. Защо смятам, че той е трябвало да направи тази проверка? И на тази плоскост не трябва да има различни коментари. Казвам го, защото ще се върна по-назад във времето с назначаването на главния прокурор. При назначаването на главния прокурор във Висшия съдебен съвет имаше сериозен дебат за правните познания, за интегритетът на главния прокурор, за това дали той има необходимите познания, дали фактите и обстоятелствата около неговото професионално развитие не са манипулирани. Този дебат на опозицията във Висшия съдебен съвет доведе до изводи, че той, на малкото хора, които гласувахме против, че той няма необходим интегритет и качество да бъде главен прокурор. Президентът не направи също проверка и тогава. Всъщност, връщането на негови указ, назначаването на главния прокурор, беше с един единствен аргумент. А именно, че има състезание с един кон, да го кажа по такъв начин. Тоест, няма друг опонент срещу него. Няма конкурент, който стои срещу него. Всъщност, по този начин той отново подаде топката към Висшия съдебен съвет, който нямаше какво друго да направи, освен да потвърди своето решение. И по този начин главният прокурор след това бързо беше назначен. Президентът имаше възможност и всъщност той пропусна възможността да бъде един истински държавник, като забави подписването на указа или пък директно да каже не. Този главен прокурор ще доведе до беди за българското не само правораздаване, но и българското общество. Всъщност, той не направи тази дължима проверка за това дали главният прокурор, който сега е действащ такъв, има необходимите ингредиенти и качества. И сега се връщам на вашият въпрос. Какво се случи, след като президентът не беше направил такава проверка? През лятото на тази година вече имаше достатъчно факти и обстоятелства, които сочеха на това, че министърът на икономиката има двойно гражданство и всъщност няма как да взема този пост. Тогава той не предприе никакви действия, за да може в последствие правните последици поне да не бъдат толкова тежки за България. В този момент той не предприе нищо. Предприе едва тогава, когато вече е факт решението на Конституционния съд. Тогава той всъщност, как да кажа, се опита да избяга от отговорността, която той дължи. Защото ако е неглижиран основния закон, това означава само едно. Обезстойностява се институцията на президентът и всъщност той се превръща в един гумен печат. Съжалявам, но това не е така. Господин Панов, той трябва ли да понесе някаква наказателна отговорност? Държавния глава има предвид, вследствие на това решение или на подписания указ?
Решението на Конституционния съд е свързано с обявяване за противоконституционен на указа в посочената част. Бих могъл да кажа какво се съдържа в българският основен закон. Конституцията е ясна. Когато имаме нарушение на Конституцията и когато има измяна, това са основание за прекратяване правомощията на президента. Така наричаме импичмент. Импичмент е, да, възприето от друга правна система, но така или иначе имаме нарушение на Конституцията. Всъщност президентът не е отговорен за своите изявления, своите действия, освен в две хипотези. Първата е за измяна, което вече значи престъпление, и второто е за нарушение на Конституцията. От друга страна, в сайта на Конституционния съд нагледно е публикувана и декларацията на бившият министър на икономиката Кирил Петков. Носи ли той пък наказателна отговорност за това, че е декларирал неверни данни? От тук нататък прокуратурата е тази, която ще се активира или пък няма да се активира. И ако се активира, кога ще се активира? Но това е тема, която може да дискутира, разбира се, главният прокурор и прокуратурата. Аз бих обърнал акцент на следното. Решението на Конституционния съд е подписано с гласовете на 11 конституционни съдии, които са назначени от квотата както на президента, така и на съдийската квота, така и от парламента. Имаме само едно особено мнение и то е по отношение на допустимостта на искането. Тоест ние имаме една абсолютна категоричност на позицията на конституционните съдии. И разбира се, всеки би могъл да изрази своята критика към това решение или пък не, но тук имаме 11 конституционни съдии, които са безапелационни в своето решение. По отношение на въпросът ви за публикуването на декларацията, бих могъл да кажа само, че това е за мен поне нова практика в дейността на Конституционния съд. Обикновено в Върховния касационен съд, който съм водил по дължение на 7 години, когато има съдебен акт, който е с обществен интерес, ние публикуваме кратка информация за този акт, предметът и разбира се какъв е резултатът. До този момент не сме си позволявали да публикуваме. Добра практика ли според вас това да се нагледяват документите, които касаят въпросното дело? Аз мисля, че определено смятам, че самото решение на Конституционния съд и коментарите по него са достатъчни, за може всеки да си направи представа за това какъв е правният казус. Господин Панов, като човек от върховете на съдебната ни система, е любопитно да чуем вашата позиция и по друга тема, здравна. Много се заговори за това дали се нарушават правата, дали се ограничават човешки права с въвеждането на така наречения зелен сертификат. Според вас, има ли нарушаване на права? Аз смятам, че няма нарушаване на права. Зеления сертификат действа в страни от Европейския съюз от много месеци насам и там са видни резултатите от това. Преди малко професор Петрова беше при вас. Пак искам да ви поздравя, защото част от кампанията за вакциниране, от положителната кампания е точно да се обърнем към науката. Всъщност, будителите са и хората, които са част от науката. Науката е тази, която трябва да ни убеди защо хората трябва да се вакцинират и защо хората трябва да спазват тези мерки. А не някакви теории на конспирацията или всякакви други аргументи, които отблъскват хората. Положителното, което виждам и в думите на професора преди малко тук на този стол, беше, че вече над 25 000 души се вакцинират. Това е нещо много положително, защото от тук нататък, ако ние имаме 2/3 общество от нашите граждани, които не са предпазени от COVID-вируса, пътят е чрез вакцинация и да се опитаме взаимно да се пазим един друг. Вие имате ли зелен сертификат и колко често ви се налага да го използвате? Аз съм вакциниран още от април месец, не мога да кажа точно. Това беше кампанията за вакцинирането на държавни служители, включително служителите в съдебната система, магистратите. Ние бяхме вакцинирани. Да, имам както на телефона си със снимка, така и го нося със себе си. Бих могъл да кажа, че във Франция преди около 3 седмици почти на всяко място, което посещавах, изисках такъв сертификат. Искам да ви кажа, че контролът на служителите в катедрала, контролът на служителите в музей, контролът в заведение, в бистро,
много стриктно се спазват контролните мерки. И това е част от, разбирате ли, не само да въведе сертификата, но и да има обратната страна. Не мога да кажа каква е санкцията, дали всъщност санкцията не е тази, която е мотивирала хората да бъдат толкова активни. Но мисля, че тук става дума за гражданско общество и за една позитивна кампания. Те се хвалят с това, че над 80% от тях са вакцинирани. Ето ви пътят как заедно като общество преминаваме през тази тежка пандемия. Ако сега бяхте в обувките на президента Румен Радев, щяхте ли да настоявате за въвеждане на тотален локдаун на този етап? Първо, ако бях в тези обувки преди време, преди няколко месеца, още тогава щях да бъда за много по-стриктни мерки. Защо? Защото през лятото е най-удобният период за вакциниране на българските граждани. За да може сега, когато тази четвърта вълна, оказваща се още по-тежка от първите такива, тази четвърта вълна отново ни свари неподготвени. Защо не съм за най-тежката мярка локдаун? Защо локдаун в цялата държава? Мисля, че отново да се обърнем към науката и отново да се обърнем към професор Петрова, която беше тук пред вас. Тя каза така: нека да защитиме най-уязвимите. Това са възрастните. По отношение на тях, да, защото за тях трябва да осигуриме възможност техните деца, социалните служби да се грижат, за да може да ги изолираме от този тежък момент на COVID-ситуацията в България. По отношение на здравеопазването, по отношение на представите на образованието, вижте, имате деца, които са в класовете от 1 до 5 клас. Това са деца, разбира се, зависи от самите тях, но това са малки деца, които не биха могли да се грижат за себе си. Втора година с образователна система, която дава възможност за тяхното обучение онлайн, не съм убеден, че това ще доведе до добри резултати от към образование. Защото това са малки деца. Те още не са свикнали да стоят пред учителят, камо ли, нали, пред екранът, и не са толкова активни в самото обучение. А и още повече, техните родители ще бъдат задължени също да бъдат у дома си, което ще рефлектира върху икономиката в страна. След 13 дни точно се изборите. Добро решение ли е зеления сертификат да не важи като вход за гласуването? И въобще, как ще осигурим безопасността на изборите, господин Панов? Аз мисля, че всички ние сме длъжни да осигурим безопасността на изборите. Смятам, че там, където има струпване на хора, мерките трябва да бъдат спазвани абсолютно категорично. Мисля, че това е без всякакво съмнение. Тоест, според вас, на изборите в изборния ден трябва да гласуваме с зелен сертификат, правилно ли ви разбирам? На изборния ден всяка една избирателна комисия трябва да направи тази организация, за да може да има необходимата дистанция. Това може да бъде продоляно чрез добра организация. Ако спирачката ще бъдат зелените сертификати, или пък ако се наложи така тотален локдаун, това ще наруши според мен изборният процес. И не бива да го допускаме. Какъв филтър трябва да има за гласоподавателите? Във всички случаи трябва да има добра организация и да се спазва дистанцията. Между другото, имаме не по-малко струпвания в магазини, в обществени заведения. Ако има добра организация, това е преодолимо, за да може хората да реализират своето право да гласуват. И още нещо. Имаше един нюанс във вашия въпрос, свързан с нарушавате се права. Вижте, за да спасиме човешки живот, ние трябва да бъдем готови да поемем, да се разделиме с малка част от нашите права в името на по-голямото. Кое е по-голяма ценност от това хората да бъдат здрави? Господин Панов, много важно за хората и сметките, които плащате, и как по какъв начин и тока, и природния газ бъркат в нашия джоб. Вие спомняте ли си колко беше последната ви сметка за ток? Колко платихте? Да, веднага ще ви кажа. Мога да ви кажа процентно, последната сметка е с над 80% по-високо от предходната сметка. И забележете, това увеличаване, което сега сме свидетели на него, е увеличаване на сметката за бизнеса. А от 1 януари предстои увеличаване на сметката за потребителите. Тоест, ние ще имаме в рамките на една година двукратно увеличаване на цената за всички. А това неминуемо означава да увеличаване цената на услуги, на стоки, и без съмнение до фалити на фирми. И сега, тъй като въпросът е насочен към енергийната политика на България, смятам, че политиците в България са длъжници на нас. Защо? Защото те ни изградиха една стратегия, визия на България за нейната енергийна политика. И тя не е краткосрочна за миналият август и септември и сега за януари. Тя трябва да бъде дългосрочна. Защото
ние трябва да направим нашият микс от енергия. Имам предвид енергията от въздуха, соларните системи, енергията, която купуваме чрез газопреносната мрежа, атомната енергия. Всичко това трябва да бъде дългосрочно, за да знаем откъде да започнем сега, за да може, например, 2050 година да знаем къде ще стигнем. Честният ви отговор, как бихте реагирали и какво бихте направили спрямо въглищните централи и зелената сделка? Ние всички сме задължени да пазим и планетата, включително и Европа. В този смисъл смятам, че мариците във всички случаи трябва да дадем отговор. Дали те ще бъдат ефективни, примерно след 2025 година? Дали стойността на тяхната продукция ще даде онази цена, която българското общество може да понесе? Защото в крайна сметка зелената сделка изисква въглеродните емисии да бъдат по-ниски и квотите за тези емисии да бъдат високи. От тук нататък отново е въпрос на това, на правилна преценка, какво изисква нашия национален интерес. Да, те трябва да бъдат част от този микс, за да може да се реагира в ситуации като тази. Но същевременно трябва да си дадем отговор дали те ще бъдат ефективни. И по този въпрос още нещо, което е много важно. Ние трябва да имаме политика за енергийно бедните семейства в България. И още нещо. Сега виждам, че се раздават пари включително на предприятия, които търпят щети от високите цени. Да, но има предприятия, които генерират огромна печалба. Дали трябва да се дава еднакво на тези, които имат печалба и на тези, които са предфалители в момента са на ръба? Мисля, че това не е фер. Кои са вашите основни опоненти в тази предизборна битка, в това състезание? Господин Радев, господин Герджиков и господин Карадая. Мисля, че е ясно за всички. Кого бихте подкрепили, ако не стигнете на балотаж? Аз ще подкрепя, първо смятам, че ще стигна на балотаж. Хипотетично, ако това не се случи, ще подкрепя този, който не е получил подкрепата на ДПС. Според професор Герджиков, има припокриване на вашите приоритети във върховенството на закона. Вие откривате ли припокриване с някои от кандидатите? Например, с господин Карадая по отношение на това дали ще се върви към президентска република или не. Моята позиция е категорична и смятам, че за една млада демокрация като България това е опасно. Припокриване с господин Герджиков трудно ми е да кажа, защото върховенството на закона беше уязвено по управлението на ГЕРБ. И завладяването на държавата е един процес. Той не се е случил от една година или от две години насам. И като казваме за завладяване на държавата, мога да кажа, че злото не може да бъде унищожено, но то трябва да бъде системно ограничавано. И пример мога да ви дам за завладяната държава и за институциите, как това се постига. Пловдивския панир и ограбването на Пловдивския панир. Благодаря тук пред вас на пловдивчани и на варнали, които не допуснаха това да се случи миналата седмица. Представете си колко арогантно е по време на избори 2 в 1 да се прави предложение в Общински съвет Варна за допълнителното ограбване на Пловдивския панир. По време на избори има и регламент и по нашия регламент имате една минута, в която да обясните защо вие трябва да бъдете следващия президент на България. Ние имаме нужда от умереност, баланс, имаме нужда от спокойствие. В момента се води политическа битка на всякакви нива. Стига вече толкова. Нека да разберем, че онова, което може да ни обедини, е не онова, което ни разделя. Да спрем с това, което ни разделя, да намерим това, което ни обединява. Ние имаме общ интерес да продолеем COVID-пандемията с една позитивна кампания. Имаме интерес да укрепим институциите и да не позволяваме лакомията и егоистичният интерес на някои партии да доведе до това отново да бъдем разделени и да имаме недоимък на институции и всичко това, което наричаме държавност. Благодаря ви за това участие в ефира на тази сутрин. Ние продължаваме с още теми, но след кратко прекъсване. Останете с нас.